От утре на диета. Ама то утре четвъртък, така че то няма логика от утре да почвам. Окей, хайде от понеделник да е. Да, от понеделник здравословно хранене и спорт. Пък днес влизаш в магазина, уж аз такова за кисело мляко, и докато се усетиш, на касата имаш вече в кошницата едни царевични пръчки, някакъв чипс, даже два, защото те нали бяха на промоция, едни солетки, едно пакетче вафли, ама те, защото стечен шоколад и лешник, и такива нямаше досега, и аз да ги пробвам, защото от понеделник нали съм на диета. А, и едно кисело мляко де, защото аз нали за него влязох, обаче обезмаслено, нали, за да мине за здравословно. Така, какво да ти кажа, малко ме съмнява работата с диетата от понеделник, пък и дай честно да си говорим, ако ще е диета някоя по-хард, колко време ще издържиш? Седмица? 10 дни? На кого му трябва 10 дни да се мъчи, после пак старата песен на нов глас? Всъщност, диетата ти е това, което ядеш всеки ден. Това е начинът ти на хранене. Направо, без да преувеличавам, твоята диета е твоят начин на живот. Затова е супер важно да се храниш здравословно и правилно. Така си гарантираш, че хем ще се чувстваш добре, хем ще имаш енергия за всичко, с което искаш да се захванеш. Ей, толкова са навързани нещата. Всичко се върти около здравето. Темата за здравословното хранене е толкова важна, че се обсъжда на различни международни конференции. Приемат се планове за действие. Факт е обаче, проблем има. Съвсем немалко са децата с наднормено тегло. А като имаш предвид, че децата и младите хора са бъдещето на всяка една държава, нищо чудно защо лидерите на страните от Европейския съюз повдигат въпроса за храненето. Бърз пример ти давам за нещо, което работи у нас. Европейската схема «Училищен плод», която е механизъм на общата селскостопанска политика на Европейския съюз. Целта на тази схема е да осигури на децата от детските градини и училищата безплатни плодове и зеленчуци. Всеки ден. Освен това, има и образователна част, в която децата се запознават още по-подробно с здравословното хранене. Та, айде, разгеле, дойдохме си на думата. Здравословно хранене без плодове и зеленчуци няма как да се случи. И то не ти говоря да ги хапваш от дъжд на вятър веднъж седмицата, ако евентуално има. Тук ситуацията е колкото повече, толкова повече. Особено зеленчуците. Там просто няма къде да сбъркаш. Слушай само. Боровинки. В тях можеш да си намериш всичко. От бета-каротин, витамини B1, B2 и C, калий и натрий, до калций, магнезий, фосфор и желязо. То малко сложно стана, все едно рецитираме Менделеевата таблица. Ама с две думи, те помагат много на зрението. Даже понякога успяват да го подобрят. Кайси. Подобряват имунитета, грижат се за очите и сърцето, дават ти хубав тен. Ми то какво повече да искаш от една кайсия? Малини и капини – също много богати на витамини, калций, желязо, магнези и мед. Добавяш дини, праскови, пъпеши, то ароматни, то сладки. Кажи ми как да ти посегне ръката към опакованите пържени в не знам си какво олио от преди 100 дена картофи след това. Ами зеленчуците – и там мога да ти разказвам, колко много. Избери си според сезона. Репички, зеле, домати, карфиол, патладжани, чушки, моркови или пък магданоз. За всичко, което намериш в зеленчуците, тялото ще ти бъде супер благодарно. В тях има фибри, калий, калций, фосфор, силиций, сяра, желязо, магнези. Направо ми идва да запея зеленчуци, който не яде. Съвсем вярна си е песента да ти кажа. А най-хубавото в цялата история знаеш ли кое? Веднага ти давам жокер. България. Страната, в която живеем, е с толкова разнообразен климат, с толкова богати почви, с такива възможности за земеделие, че направо всеки може да ни завиди. Съвсем не случайно, у нас сектор плодове и зеленчуци е приоритетен за селскостопанската ни политика. Да внасяме чушки от някоя съседна държава, при положение, че в Израел даже я знаят като българска чушка на пазара си, еми не върви, то направо е престъпление.
Фермерите, които са избрали да отглеждат плодове и зеленчуци, имат най-различни възможности за кандидатстване по програма за развитие на селските райони. Тя също е част от общата селскостопанска политика на Европейския съюз, откъдето получават и допълнително финансиране за бизнеса си. И въобще, стана ли въпрос за продукция, която ще подобри хранителната култура на хората, броя за приоритетна за Съюза? Това говеждо, телешко, овче и коза месо, това мляко и млечни продукти. Търси се, подкрепя се, влагат се средства в него. Защото, дай сега пак да те върна малко в началото, без правилно и здравословно хранене няма как да сме здрави. Храната е ценност, храненето пък култура. Така че няма изобщо нужда да чакаш до следващия понеделник. Помисли си с какво се храниш още днес.